Търся подарък за приятелката ми за Свети Валентин. Искам нещо много хубаво, което да я впечатли. Браво! Козметиката винаги е правилният подарък. Сега ще ви покажа две комплектчета, което в момента имаме. Супер. Първия, лично аз много го харесвам, защото идва първо в много яка чанта, която после може да си ползваш и има 4 продукта вътре. Шампуан и балсам. Третия продукт е балсам без отмиване и четвъртия продукт е възстановяващото масло на Moroccan Oil. Следващия комплект на Moroccan Oil също е много як. Ако вашата приятелка се боядисва, това са много подходящи продукти за нея. Има шампуан, балсам, които са специално за боядисана коса и отново възстановяващото масло на Moroccan Oil. Това е 170 лева, това е 139 лева. Аз смятам това да иззема, защото тя наскоро си боядиса косата. Само през месец февруари ще има намаление на всички продукти на Moroccan Oil в нашия сайт. Обаче за тая работа трябва да използвате промокода ни MO20 за 20% отстъпка в нашия сайт.